Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Вие сте с военни новини и с мен, Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 29 септември 2022 година, ще ви разкажа след традиционните си въпроси. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и той звучи така. Защо продължавате да подкрепяте нацисткия режим в Киев? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители и слушатели. Кой е виновен за взривяването на газопроводите Северен поток 1 и Северен поток 2? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям старши прапорщик Евгений Иляев. По време на отбраната на първа линия старши прапорщик Евгений Иляев ликвидира до 15 противникови бойци и унищожи две вражески бойни бронирани машини. Проявявайки самоотверженост, мъжество и отговорност, старши прапорщик Иляев евакуира повредената бойна машина на пехотата на десантно-штурмовата си рота от зоната на обстрел и съхрани живота на екипажа. Понасяйки големи загуби, националистите бяха принудени да отстъпят. Какво се случи по фронтовете на Украйна непосредствено на 29 септември 2022 година? Въоръжените сили на Руската федерация продължават специалната си военна операция. С високоточен удар на руските въздушно-космически сили бяха унищожени до 180 бойци от чуждестранния легион в Николаевка. В резултат на огнево поражение по пункта за временно дислоциране на 2-ри батальон от 92-ра механизирана бригада на въоръжени сили на Украйна близо до град Купянск, Харковска област, са унищожени над 70 украински военнослужащи и 14 единици военна техника. В района на Павловград е потисната реактивна система за залп в огън Хаймърс. Артилерийска батарея от американски гаубици М777 е поразена край Голяй поле, Запорожка област. Артилерийски взвод с едро калибрени оръжие Хиацинт е унищожен близо до Евгеновка в Донецката народна република. В района на село Владимировка, Николаевска област, е унищожена радиолокационна станция на украинска зенитно-ракетна система С-300. Свалени са във въздуха МиГ-29 на украинските военно-въздушни сили в района на село Корахово и украински Су-24 в района на селището Калуга в Николаевска област. 17 снаряда от американски реактивни системи за залп в огън Хаймърс и една американска противорадарна ракета Харам бяха унищожени във въздуха в районите на Нова Екаховка и Херсон. Оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията за денонощието поразиха 6 командни пункта на въоръжени сили на Украйна, както и 87 артилерийски единици, жива сила и военна техника в 198 района. Унищожени са и 9 украински склада с боеприпаси и ракетно-артилерийско оръжие в Днепропетровска, Николаевска, Запорожка области, както и в окупираната част на Донецката народна република. 8 безпилотни летателни апарати са поразени от системи за противовъздушна отбрана. Тази сутрин украинските войски обстреляха в Харковска област колона от бежанци, изтеглища се от Купянск към Сватово. Убити са над 30 човека, сред тях и деца. Също така бяха обстрелвани Горловка и Донецк, има жертви. Въоръжени сили на Украйна са нанесли удар по газопровода в Херсонска област. Без газ са останали Каховка и Нова Каховка. Според сводката на Генералния щаб на въоръжени сили на Украйна, руските войски са нанесли 3 ракетни и 8 въздушни удара, извършили са повече от 82 атаки от реактивни системи за залпов огън по военни обекти на територията на Украйна. Продължават штурмовите действия в районите на населените места Зайцево, Майорск, Железное, Бахмутское, Отрадовка, Николаевка 2, Озеряновка, Първомайское, Победа, Ново Михайловка, Павловка и Безимянное. Какво се случва в Донецката народна република? През деня беше съобщено, че през изминалото денонощие противника изстрелял 156 единици боеприпаси по районите на 9 населени места на републиката. В резултат на обстрела са повредени 2 жилищни сгради и един обект от гражданската инфраструктура. От интересното, на 30 септември от 3 часа следобед в Кремъл ще се състои церемонията по подписването на договорите за влизане на новите територии в състава на Русия. Според Дмитрий Песков, говорител на президента, споразуменията ще бъдат подписани с всички 4 територии едновременно, където са проведени референдумите. Очаква се да бъде произнесена реч от страна на президента на Руската федерация Владимир Путин. Следващата седмица това решение трябва да бъде одобрено от Държавната дума и съвета на Руската федерация. Това е информацията, която имаме към този момент за събитията на 29 септември 2022 година по фронтовете на Украйна. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя!